Готови ли сте за офанзива? В предаването ще видите. Гаврата с Левски, стажантът куриер броди с джиросаните акции по жълтите павета. Какво остава скрито? Говори бившият съдружник на Васил Бошков, Цветомир Найденов. Евтиното театро и задкулисните режисьори. Един по-различен поглед на скандалите. Актьорът Николай Урумов в студиото. Коронавирусът отвъд извънредното положение. Какво трябва да знаят младите майки? Отговорът от бившия здравен министър Таня Андреева. Допълнителният отпуск и подпомагането на туризма. Предложенията на синдикатите след тристранния съвет. Президентът на КНСБ Пламен Димитров. ДПС предлага намаляване на ДДС за детските стоки. Мерките за овладяване на кризата, говори заместник-председателят на парламентарната група на ДПС Йордан Цонев. Защо БСП протестира срещу новите мерки след извънредното положение? Вирусът на разделението сред социалистите през погледа на професор Георги Михайлов, депутат от БСП. Сваляне на ДДС за ресторантьорите на 9%. Ще се спаси ли туристическия сезон и кога икономиката ще заработи на пълни обороти? Говори министърът на икономиката Емил Караниколов. Всичко това до 19 часа. Офанзива с Любогнянов започва сега.